Добре, какво правите, че играем Black Ops 2? Сега извините ме за това. Леко имам проблеми с програмата за снимане. Отдавна не бях играл. Превъртях я вече между другото веднъж. И стигна до тук и реших, що пък не, пак да не почна с нея. Синглплеер. Може след месец-два да играем мултиплеер, нещо такова. Обаче нещо има кеф, че няма много звук. Мразя ми си ти слетени между живота. Давай, скачай! Не знам аз си управлявам ли той. Добре, как се управлява той нещо? О, на мен ми гърме в лицето. О, не. О, не. О, не. Фак. Не виждам нищо. Fuck you. Fuck. Fucking bitches. What the fuck is that? Wow. What? Добре, това място е наистина превзето вече. Той ако го чуя още веднъж, направо то ще му пръсна мозъка. Окей. Дай. О. Съм говедо, правя така. А сега правя така. Ти поиграваш с мен. От часовната си граната да умра. Газ късмета. Окей, айде тръгваме. Така, дай. Аре бе, ти чуй бе, мъжки. О, мага, аз мога да се прицеля. От кога не съм играл и стои тежкото оръжие. Не знам отде го изкопаха това оръжие, ама направо мога да убия някой с него. Като го издърча главата човек, то ще умре. Аре, излез бе! Педерас. Аха, и мене ще бъдем чудно направо става. Ти... Мазник...
Май, кой стреляш? Аз съм баш майсторите са баш тук сега. Джими Били Ли се сважа баля цвека стена. О! Сега. Окей. Малко ми нахува стаята. Някой пусна чалга. Знаеш ко? Глей си работата. Свалям ви. Добре, не мога да се прицеля, стои. Ооо, точно ако съм го учил, бати пича съм. Я падай. Падай. Ооо, жипаше ти. Диспансера мръсен годолен. Бре, къде си? Върнах се, мисля. Да, върнал съм се. Ай. Бискама вече. Аре, умирай, бе. Умри, бе. Аз тука брахма путра ма изкарах ти. О, майко, както и мина. То са деми на моя. Нека да вися. Нитва в НФС. Бич. Къде е той? Готово е. Добре, мисля, че е време да влизаме. Go! What the fuck? What the fuck? Аз тук са покрили от моя, трябва да ги избия всичките. Аре бе! Кажа си едно фиеста тук има. От ли си? Не, за сега ще бъде снайпера. Окей. Добре. Окей. Малко. Вуу! Това са... стига, бе! Serious, bitch! Serious! You're fucking kidding with me. Fuck you. Окей. Няма проблем. Ядосах се аз. Окей. Към. Дай газа, мъжки.
Моите по кой стрелят, бе? Оу. Фък. Не, той не е добре. Я го убей, мъжки. Шибаняк. Така, окей. Така. Не, това е по-добро. Покривам другия фланг. Най-движа нямам ли? Мамка му. Oh yeah! Oh yeah! Reload me, please. А! Отде изкочите? Я падай, бе! Я умри, бе! Не паузата да свърши. О, не, той направо убиец. Ха-ха! Два патрона... А, стига, бе! Стига, бе! Оф, добре. Дай. Две. Падай, бе! Чугун! Аре, падай, бе! Пит! Успяхме. Аре. Push into the building! Go! Ти стреля си, ме! Уха, ти събрали... Окей. О, тази мисия адски дълга е. Go! Я умирай! О, да, Ани. Пак. О, да, това вече е друго.
Окей. Я умри, бе! Айде, то си може да го наточа, бе! Окей, аз хаквам конкъпа. Знал съм патрона. Чувам Менендес. Вау. Дай, не. По-добър оглед искам. Тъничък е. Вау! О, окей. Аха, си тримата ги оправих. Не си мисля, че сте много силни. Аре, бе. Призареди. Давай, влизай. Обикаляй. Мразя къде става така, те ще ме дразнят. Дай. Вау, доста станаха. Нека да цъкне пет. О, писна ми на шапката. Fair. Oh, we fucking kidding with me. Окей, има само още 20-30 минути докато го мина той. Къде са тези пичове? Няма да стане този път. Давай. Обикаляй. Няма да се даш, дай. Падай долу. Окей. Живота не ми се вдигна. А ти няма да паднеш, бе. Аре, падай, бе. О, ще го сваля с снайпера. Туф. О, за един няма да стане, аз ще го убия. Окей, продължаваме. Съжалявам, че сега съм старата програма.
това почва чак от Call of Duty Black Ops Menendez и идва сега, пича. И Black Ops и Call of Duty Black Ops 1 и Call of Duty Black Ops 2 се опитва да убие този перас. И сега, ако не го убие в тази серия, няма да е тази, ама го пръскаме на игра. Ако не го убием, ма пред сега, ако не успеем да ми мислят хората, направо се прецакат нещата. No. Той е свалил всички наши войници, всички наши самолети вече. What the fucking god. Вау! Вау, аз ги извих всичките. Опа! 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 Ви няма да спрете да мятате гранати, бе. Бахте наглите пич. Гати хората. Няма ли умреш? Благодаря ти. Така малко съм се казва в... Да, нека да ми играм нивата в лицето. Копале. Той оръжие ми беше едно от любимите. Умирай бе. Ще ви снайпам като кучки, бе. Умирай бе. Ви сте моите мазни кучки. Води на къде, бе, буклук? Да се криже. Вие нещо покривате ли ми се? Нека да се скрия.
Давай, тичи, тичи. То моят приятел къде замина? Ти кога стигаш до там, бе? Явно решихме да падаме надолу. О, е. О, Менендес. Малко, не успях. Много ми беше трудно, някакси не го разбирах. Нека да отправяме пак. Аре бе! Нека пак! Господи! Нищо сванах аз сега. Цъкай бутона, спами го! Оу, кофта късмет. Оу! Ето шут не. А, шут им! Толкова тъпоти беше направил този идиот, че... Така. Победата е тук. Към нас. Победихме в този час. Врага да срам. Наебахме го. А сега ще отидем да разпорим на някой мацка газа. Аха. На този, който го причинил, който този е причинил моята смърт, ще умре. Края. 1933-1900... Не можех да прочита коя. Това е бащата на този младия. Този тук е неговия приятел. Не този, който играхме ние, а този е неговия приятел. С който е другия. Това е цената, която плащаме за всичко, което правим. Малко превочи. Справили са с чудесно. Ето ти пистолет, сержант. Добре. Радва се да го чуе. Говориш на Мартин и съм. Ти говорят на мен. Ти говорят на мен.
Call of Duty Black Ops 2, directed by David Antonia, James Billand, Dan Bunting, Pat Oliver, Sears Racing и така нататък. 2025. Мене не се умрял. Какво се случваше, панящина? Благодаря, че ме гледахте. Довиждане и да се надявам епизодите да са ви харесали. Очаквайте на нещо друго. Бай!